Здравейте хора, аз съм Мрежния ястреб и да, знам, че снима дълго време, но просто нещата така се поточиха и трябваше да стигна с новия си телефон и да си купя Bluetooth. И затова днеска се появявам пак. Извинявам се, че не снимах дълго време, но просто не ми дойдоха идеи. И днес реших да си говорим малко за обменяването. Да, всички знаят, че обменяването при хората е едно и също. Но малци на вас подозират, че жените и мъжете миришат. Сега ще кажете, аз след това до хигиената. Ако не сте капога, нормално не знае един мъж да мирише. Ами не е така. Има разлика при мъжете и при жените за обонянието. Жените си имат собствена миризма. И мъжете я усещат. Усеща се при по-пълните жени миризмата на жената. Те миришат на жени. А и мъжете миришат, само че ние мъжете не долавяме нашата миризма, но жените я долавят. Или казват миришеш на мъж или миришеш на жена. При по-едрите жени миризмата се усеща доста по-силно, а при по-слабичките се усеща пак, но не толкова силно и хората не обръщат внимание много, защото все пак всичко е така, както трябва да е. Жената се мирише на жена, мъжът се мирише на мъж. Също остана се за мъжете. При по-едрите мъже миризмата се усеща, но не от други мъже, от жената. Сега не почнете да казвате на гаджета си мириш на жена, мириш на мъж. Не, някой ще го възприемат като обида, така че не го правете. Също така при по-младите жени и при момичетата, и при момчетата, и мъжете, при по-слабичките миризмата не се усеща, кой знае колко много, както и при двата пола не се усеща много миризмата. Но по по-едрите мъже и по-едрите жени миризмата се усеща и то доста добре. Или, както казват, усеща се при по-едрите хора. Сега ще кажете, Абястреб, да не би да се кучи, че да усещаш миризмата на жените. Не, вие сигурно не ви се е случило да го усетите, но аз съм го усещал много пъти, когато имах приятелка. Извинете, имах приятелка и тя мирише на жена, защото все пак беше на 20 и няколко години, когато бяхме още заедно. Друго. Сега да ви кажа, че при някои по-така едри мъже може да усетите миризмата им, но все пак не им го казвайте, защото може да се разсърдят. Както и при жените, може да се разсърдят, ако кажете, че мириш на жена. Защото да кажеш на някой, че мирише, без да кажеш на какво, това звучи доста обидно. Например, ако си такова, че ако се напръскате с парфюм или дезодорант, ухаеш на нещо си там. Например, при женските парфюми и дезодоранти ухаят на цветя, а при мъжете не знам на кого ухаят. Знам на Aftershave, малко така хубаво ухаят, което при жените да им харесва. При вас може дезодорантът да не ви харесва, но при жените много им харесва. Може да е напрофумиран. И при мъжете е също, но това е друг въпрос. Така, горе-долу това е всичко за сега. Хората се миришат. Сега ще кажете, аз като се скъпи няма да мириш. Ако ще да се къпи по 3 пъти на ден една жена и един мъж, миризмата на жената няма да изчезне или миризмата на мъжа няма да изчезне. Това си е естествена част от хората. И за това сега ви го казвам, за да знаете за бъдеще, че да не казвате някои глупости на гаджетата си и да ви се разсърдят. За сега това е всичко. Скоро
ако измисля нещо друго, скоро ще ви, ще ви направя пак видео и за вас пак имам гатанка, която отгатнете. И ако отгатнете, може да направя видео кои са отгатнали гатанката. И може да получите поздрави в следващото ми видео. Гатанката е следната. Всички знаят за Силвия Юринова от Цветът на майката. Като коя е красива, като коя е грозна и като коя е глупава. Ще го кажа смислено, но да не бъде ясно. Кирилка, или както повече да знаете, Каролайн, Спаска и Марулка. Като коя е красива, като коя е грозна и като коя е глупава. Който отгадне, ще направя влог с него и можете да дадете идея за следващото видео. Аз съм личния Ястреб и довиждане и нови срещи и забърните Ямоград. Чао, обичам ви!